Започват огледи и оценка на щетите след унищожителната градушка, която съсипа част от земеделската реколта в Пловдивско. Най-засегнато е село Чешнегирово, където 80% от продукцията на полето е унищожена от ледените късове. Застраховали ли са земеделските производители посевите или пък не, сега ще, ще чакат помощ от държавата? Време е да разберем от Богой Бекриев, който е на място. Здравей, Богой! Добро утро от село Чешнегирово. Все още има земеделски производители, които не са успели да огледат щетите в площите, които обработват. Най-засегната е североизточната част от землището на селото. До мен тази сутрин са някои от най-потърпевшите земеделски производители. Добро утро. Кажете ни, какви са щетите при вас? Успяхте ли да огледате пораженията? Не успях да влезем навсякъде. Просто страшно много дъжда. Всичко е наводнено. И каквото можахме да видим, е под 80% нагоре. Предимно тиквичките, зелите ранни, пъпиши, които са открити вече на изцяло. Скоро трябваше да почне да съберат. И не можехме да ги видим всичко. Това е много дъжда. Успяхте ли да огледате пораженията при вас? Какво? При нас са същите като при... Ние сме с него заедно. Не са си. Много са поражените. Колко декара отглеждате и... Общо ли? Над 80. Каква част от тях вече заминаха? Тиквичката е 10 декара. Зелето е 3 декара. Пъпиша. 25-30 декара. При вас какви култури са засегнати? Пъпиши и салатно цвекло. Това имам засято до момента. И до някъде съм от малко засегнати, защото другите ми площи още не са засяти. Засадени, не засяти. И това е. Общо взето, пораженията на циклото и на пъпиша са около 80%. Сега това не може да се сметне толкова точно, защото относително през моите очи едно, през очите на други е различно. Така че пораженията са сериозни, това мога да кажа. При вас също има големи поражения? Да. Зели, пъпиши, сладка царевица. Колко декара отглеждате? Ми в момента има засято около 40 декара. Сладка царевица 10 декара, 15 декара зели, пъпши има 10 декара засяти. Почти масло е поразено. Какъв е процентът на щетите при вас? Еми то още не мога да се прецени, но е голям процент. Може ли нещо от това да бъде възстановено? Ми да се надяваме след, като мога да влезем след няколко дена да направим пръскания, да видим какво е и така. Но има култури, които зелето, то е вече във фаза да събере, то е очукано отгоре, разцепено, то не става нищо от него. Застрахована ли е продукцията ви? Не е застрахована. Защо? Ими, по принцип нямаме такава практика. Кой чакате сега да ви помогне? Очаквате ли някаква помощ и откъде? От никъде помощ, откъде да чакаме помощ? На нас ние си помагаме. Ще залагаме на ново и така. При вас какви са загубите? Ими, загубите са зелето, вчера го видях. Тиквичка, пъпиш. Общо около 50 декара. На колко възлизат щетите при вас и очаквате ли помощ? Ими, помощ. Няма откъде да дойде помощ. Се на държавата. Ема, няма как да стане. Откъде вие чакате помощ? Еми от държавата. Който ни се е имал разправия с застрахователи, той не знае кой. Защо не сте застраховал и вие продукцията си? Ами защото с застрахователите е много особена работа. Ни плащат. Трудно е. Разправиите са, бюрокрацията е голямата. На 9 км от вашето село е полигона, близкият полигон за борба с градушките. Чухте ли да се изстрелват ракети? Никаква ракета не можахме да чуем. Нито от Болярци, нито от Маноли, нито от Поповица. От никъде не дойде ракета. Вие чухте ли да се изстрелват ракети? И тут беше страшно. Се гърмеше от... Времето беше много лошо и не мога да се разбере. Стрелят ли? Но по принцип имаме познати където са тук в полигоните, казват, че са стреляли. От агенцията за борба с градушките вчера съобщиха, че са изстреляли 134 ракети в продължение на 2 часа и 20 минути и са обработвали 8 градоносни клетки. Има ли такова нещо? Вие забелязахте ли? Аз лично не можах да забележа нищо.
Първо, както казаха тук колегите, бурята дойде от тук, от юг, от към Асеноград. Най-близката ракетна площадка би трябвало да е посрещни Болярци. Тя на границата на землището на Чинегирова с Болярци. Обикновено се чуват и се виждат ракети. Не съм чул, не съм видял. Стреляно ли е или не, не мога да го твърда, защото нямам никаква друга информация. Това са лично мои такива впечатления. Не мога да твърда нито едното, нито другото. Бурята е била придружена с проливен дъжд и градушка. А какъв беше размера на градушката? Аз бях на тук на полето в същия момент и сочите като какво? Да, нещо това забелязах. Може и малко по-ситно, но имаше и такива камъчета. Имало е по-големи. Имало е по-големи. Късо е, но това на места. До нас сега и кмета на село Чешнегирово, Христо Атанасов. Добро утро. Общо колко са засегнатите от градушката обработваеми площи? Добро утро. Може би някъде около над 1000 декара. Основно в две местности. Даже и трета има малко засегната. И то е, за да бъде наистина гадно, това са основно засети с зеленчук. Имаме и грах, който е засегнат тук един наш производител. Каза, че всичко е напукано. Значи, то грах, той е и той е. Но в общи линии, горе-долу, 1000 декара има, които са тотал щета. Каква е процедурата сега? Кога и как тези хора могат да получат обезщетение и от кого? Обезщетение не знам какво ще получи. Значи, в земеделска служба са обяснили на нашите хора тук, че ще бъдат изплащани само на 100%, които са щетите. Но каквото и да се плати, каквато и обезщетение да се плати, това не може да възвърне нито напуканото зеле, нито унищожената тиквичка, нито това тия разходи, които хората са направили. Крайно време вече да почне всеки да си гледа работата, според мен. Ако бяха се свършили работата както трябва градушките, аз мисля, че тия щети щяха да бъдат в пъти по-малко. По информация... Смятате, че в района не е стреляно? Не, аз не мога да кажа къде и как е стреляно. Възможно е да са изстреляли тия ракети. Но или е било късно, или неправилно. Добре, при положение, че тук има три площадки в нашия район, където работят. Ако фанат клетката на време и както трябва, мисля, че тия щети щяха да бъдат много по-малко. И на финала, кога тези хора могат да получат обезщетение? Не мога да ви кажа. Това всичко зависи от земеделските служби, но пак казвам, те на 100% те не могат да... Какво ще получат? Ще получат едно обезщетение. Тук не става въпрос за помощи. Това не са социални помощи, които даваме ги и всичко е решено. Кога започва и огледа на щитите и описа? Сега е много мокро, не знам. 10-дневен срок. Да. След градушта 10-дневен срок. Какво казвате вие? Какво ви обясниха на вас? Но земеделството служиха ми казаха, че след удара на градушката 10 дена имаме толеранс, който да подадем молбите за заявление да се подадат за обезщетение. Но тия обезщетения са 100% трябва да ти бъде унищожена продукцията. Ако вземеш тия 100%, приключваш. Край. Ще ти дадат там 30 лева и след това не можеш да участваш и по обвързано, други помощи, нищо не можеш да стане. Благодарим ви. Чухте и видяхте каква е наволята на хората, пострадали от поредната градушка тук в района. Преди 2 години тук се получи подобна ситуация. Тогава получиха минимално обезщетение хората и отново бяха недоволни. Благодарим ти, Благой Бекриев, след голямата буря в Централна България, на живо от село Чешнегирово. Сега продължаваме темата в студи...